немски език. Изцяло дистанционни онлайн курсове в виртуална класна стая. Нашите предимства. Всички нива с един абонамент. Учете дистанционно в нашите виртуални класни стаи. От комфорта на вашия дом, офис или друго място. Различни преподаватели, включително от Англия и Германия. Интензивност. Уроци всеки ден. Домашни и рецензии от учителите. Богата база от учебни материали. Аудио и видео. Видеозапис на всеки проведен урок. Учете онлайн. С нас. Кабината.com